Здравейте, приятели! Аз съм Айханя Инфая. Има толкова много неща, които на пръв поглед са нормални, а всъщност не са. Сигурен съм, че отчасти съм объркал моята аудитория, моите зрители. Сигурен съм, че в момента не знаете за какво говоря, за какво иде реч. Но наистина, по-добре сега да ви объркам в началото на видеоклипа, отколкото самият видеоклип да ви обърка. Кадрите, които съм подбрал за вас, са повече от странни. Неща, които човек и да иска, не може да обясни. Понеже са толкова странни, че противоречат на природните закони. Преди да започне видеоклипа, ще ви помоля, наистина ще ви помоля от сърце и душа, за един лайк, един коментар и едно споделяне. Направете си един чай, едно кафе или каквото въобще пиете и се облегнете много комфортно, понеже видеоклипът ще е просто уникален. Желая ви приятно гледане, приятели! Защо предмети хвърлени в този язовир винаги летят нагоре, а не падат надолу? Как многотонният камък вече в продължение на дълги години може да стои неподвижен? Каква е тайната на тази американска хижа, в която е невъзможно да запазите равновесие? Днес ще научите всичко това. Желая ви приятно гледане, приятели. Днес ще ви покажа наистина най-необичайните места на нашата планета Земя, които противоречат на всички закони на физиката. Струва си да останете с мен до края на видеоклипа. Хувър Дам намира се на границата между двата щата Аризона и Невада. Това е много известно съоръжение. Даже в някои известни игри съществува това място. Например GTA San Andreas и GTA 5. Много хора са слушали за това място, но много малък процент от хората знаят, че на това място законите на физиката някак си не работят. Ако застанете на Хувър Дам и хвърлите камък, къде мислите, че ще отиде камъка? Надолу, нали така? Не, имате грешка. Правилният отговор е нагоре. Абсолютно същото се случва и с водата. Ако се опитате да излеете вода от бутилката си, стоейки на върха на това съоръжение, то тя ще опровергае всички закони на физиката и стремително ще се насочи нагоре. Но защо това се случва? Тези необичайни явления на пръв поглед опровергават законите на гравитацията. И причината за това е, че язовирната конструкция създава мощен въздушен поток, което изтласква предмети отвъд краищата си. Благодарение на това явление, уникалната хидравлична конструкция се е превърнала в истинско място за забавление на туристите, които идват специално да си поиграят с гравитацията. Орегонската хижа. В една от горите на щата Орегон в Америка се намира много странна наклонена хижа. Построена е в гората. Индианците са назовали този район забранената земя. Място, което трябва да се избягва от посещения. Но все пак има смелчаги, законите на физиката тук не работят по начин, по който сме свикнали с вас. Счита се, че тук действа някакво сферично силово поле, половината от която е по-високо от нивото на Земята, а другата половина съответно по-ниско. След посещение на това място хората възприемат реалността по друг начин. Не е възможно да се върви вътре в къщата. Хората трябва задължително да се придържат към стената, иначе падането им е гарантирано. Още едно странно явление тук е, че топките се движат нагоре по абсолютна права повърхност. А ето и една метла в хижата. Това е против закона на физиката. Стои сякаш е закопана там. Може да се постави на друго място в хижата, но ситуацията ще е абсолютно същата. Тя отново ще се стои вертикално. Това е реалната истина, без никакви фейк клипове. На мястото са се провеждали стотици експерименти. Хората са вземали даже и нивелир, за да измерят наклона. От изследваните резултати се е установило, че това място е много странно и не се подава на законите на физиката. Индийският камък. Какво ще стане с камък, ако го поставите на хлъзгав хълм? Разбира се, че ще падне. Например, ако вземете топка и я поставите на ръба на хълм, повече от ясно е, че тя ще падне надолу. Но има места на нашата планета, където това правило не действа.
И този камък в Индия е доказателство за това. Той се намира в индийският град Махабалипурам. Размерите на гигантският камък поразяват. Височината на камъка е 6 метра, а широчината е 5 метра и тежи 250 тона. Камъкът стои на много малка площ от 1,2 квадратни метра. От всичко казано до тук разбираме, че още преди години камъкът е трябвало да падне. Камъкът сред местните жители е известен като маслена топка. Камъкът стои в това положение вече 1200 години. Интересното е, че камъка не само не пада, но и невъзможно да се измести от мястото. През 1908 година местните власти са взели решение да махнат камъка от мястото. Според тяхното становище, камъкът е бил потенциална опасност както за местните жители, така и за туристите. За неговото отстраняване са вързали няколко слона към камъка, но те не са успели даже и на сантиметър да изместят камъка. Изглежда, че маслената топка отказва да се подчинява на законите на физиката. А сега погледнете тази снимка. През последните години снимката стана много популярна в интернет пространството. На снимката виждаме хора, които стоят до голяма дупка, в която кипи вода. Вие как мислите? Какво е това? Може ли това да бъде поредното място, където законите на физиката отказват да работят? Напишете долу в коментарите какво мислите и продължавайте да гледате клипа, защото по-напред в клипа ще научите за най-загадъчният водопад с изчезваща вода в Америка и за корейският антигравитационен път. Водопадът с шокиращото име Чайникът на дявола. Той е разположен в щата Минесота в Америка. На външен вид той изглежда съвсем нормален водопад и се счита за един от най-странните и аномални водопади в света, а всичко се крие в закона на физиката, на който водопада отказва да се подчинява. Водопадът е разделен с скални образования на два потока. С първият поток всичко е наред. Водата пада надолу по езерото, а ето го и вторият поток. Не е известно къде тече и това не е преувеличаване. Водата от вторият поток наистина изчезва безследно. Учените са били озадачени и шокирани от ненормалното поведение на водопада. Извършили са много експерименти. Осветявали са водата от вторият поток, за да я проследят, даже са хвърляли топки във вторият поток, за да видят къде ще изплава, но нищо не се е променило. Отсветената вода е изчезнала, както и топките, които са били хвърляни от учените. Не са успели да намерят нито най-малка следа от тях. Може би водата от вторият поток тече право в подземният свят? В края на краищата не на празно водопадът носи дяволско название. Африка се слави със своите езера. Те са големи и красиви и днес ще ви споделя точно за езерото Натрон, което се намира в Танзания. Още от пръв поглед се разбира, че нещо не е наред с езерото. Той се отличава с ярко-червения цвят. Между другото, това се дължи на жизнената дейност на микроорганизмите, които живеят в езерото. Наистина могат да живеят само те. Други същества просто не могат да оцелят тук. Животните, попадащи в езерото, моментално умират и се превръщат в каменни статуи. На брега на езерото могат да се намерят множество мумифицирани вкаменени животни. Картината изглежда много плашеща, но как е възможно такова нещо? Как водата може да вкаменява живи организми? Физиката и тук не работи по правила. Учените до ден днешен не могат да разгадаят тайната и не могат да научат механизмите на езерото. Къде е тайната на това място? Те се ограничават само до широки известни версии. По предположение на учените, топлото време заедно с концентрация на карбон натрий в езерото достига до такова ниво, че течността се превръща в вискозна, поради което умират животни. От една страна се обяснява защо езерото убива животни, а от друга страна не е известно как именно животните се вкаменяват. Пътят Чеджудо. Южна Корея е известна с много необичайни места, но най-загадъчното от тях е остров Чеджудо. Това е най-големият остров и в същото време най-малката провинция в Южна Корея. Особен интерес представлява горският път, на който законите на физиката отново отказват да работят. Туристите са качвали в интернет пространството немалко видеоклипове, на които се вижда как празни бутилки, оставени на пътя, не се търкалят надолу, а точно наобратно. Насочват се нагоре. Освен това, те се движат много бързо, сякаш някаква невидима сила ги привлича. По думите на местните жители, същото се случва и с по-големи обекти. Например, ако паркирате автомобила си на този път, не вдигайки вашата ръчна спирачка, автомобила ви ще започне да се изкачва нагоре по пътя. Това загадъчно място е станало туристическа забележителност. Властите на страната използват необичайното аномално явление, за да привлекат повече туристи. Тук даже са поставени таблици, уведомявайки туристите точно в кои части се усеща най-много и най-малко антигравитацията и къде могат да се провеждат експерименти с бутилки. На нашата планета могат да се намерят немалко места, на които да се забележи, че законите на физиката работят
работят по съвсем различни механизми. Ще ви разкажа за няколко подобни неща, които ще ви удивят с тяхното поведение. Какво ще се случи, ако поставите лек предмет на водна повърхност? Най-вероятно предметът ще започне да плава на водната повърхност и няма да потъне. Удивително, но да се удържат подобни предмети може не само водата, а и газта и седнят хексафлуорид, които са в 5 пъти по-тежки от въздуха. Те могат да удържат леки предмети, създавайки ефекта парене. На външен вид това изглежда като напълно нарушение на законите на физиката, но в този случай всичко е наред. При попадане на вода върху каквато и да е повърхност, водата влиза в контакт с него и остава върху него под формата на капки. Но не винаги се случва по този начин. На тези кадри виждаме повърхност, можете да видите как водата отскача от повърхността и не остава и следа от водата. Изглежда, че повърхността отказва да се подчинява на законите на физиката. Пред вас се намира покритие, произведено от хидрофобни материали. Подобно покритие се изготвя на основата на силиций и титанов диоксид, отблъсква всички водни течности и отскача. Ако огънете метален предмет, той няма да се върне в първоначалната си форма и ще остане огънат. Но това не важи и при нитинол. Това е сплав от титан и никел, който може да се нарече метал с памет. Тази сплав изглежда отказва да се подчинява на обичайните закони на физиката, защото тя има удивителна способност да запомни своята първоначална форма и да се възвръща в изходното положение след деформация. На тези кадри виждате такъв предмет – разгънат кламер, който се поставя в топла вода, след няколко секунди тя се връща в своята първоначална форма. Какво е вашето мнение, приятели? Видеоклипа хареса ли ви? Ако е така, предполагам, знаете какво да направите. С прости думи, един лайк, един коментар и едно споделяне в социалните мрежи, ако видеоклипът, разбира се, ви е харесал. Аз бях Айхан Инфая. Не забравяйте да се абонирате за моят канал с камбанка, за да получавате известия, когато качвам нови видеоклипове. Благодаря ви за отделеното време. Чао, приятели, и до скоро!